една дъщеря. Тя е, Боже, най-красивата. Имам, Боже, една дъщеря. Аз за нея, Боже, ще умра. Анелия, малката ми тя, само за нея плача, плача. За нея ще умра. Анелия, малката ми тя, само за нея плача, плача. За нея ще умра. Красиво момиче, тя е дадена ми от Бога. Имам, Боже, красиво момиче, Бог ми я е изпратил. Имам, Боже, една дъщеря. Тя е, Боже, най-красивата. Имам, Боже, една дъщеря. А за нея, Боже, ще умра. Анелия, малката ми тя, само за нея плача, плача. За нея ще умра. Анелия, малката ми тя, само за нея плача, плача. За нея ще умра. Имам, Боже, красива момиче, тя е дадена ми от Бога. Имам, Боже, красиво момиче, Бог ми я е изпратил. Анелия, красиво момиче, само за теб живея, теб обичам. Анелия, красиво момиче, само теб обичам, моя Анелия.
една дъщеря. Тя е, Боже, най-красивата. Имам, Боже, една дъщеря. За нея, Боже, ще умра. Анелия, малката ми тя. Само за нея плача, плача. За нея ще умра. Анелия, малката ми тя. Само за нея плача, плача. За нея ще умра. Имам, Боже, красиво момиче. Тя е дадена ми от Бога. Имам, Боже, красиво момиче. Бог ми я изпрати. Анелия, красиво момиче. Само за теб живея, те обичам. Анелия, красиво момиче. Само теб обичам, моя Анелия. Имам, Боже, една дъщеря. Тя е, Боже, най-красивата. Имам, Боже, една дъщеря. Аз за нея, Боже, ще умра. Анелия, малката ми тя. Само за нея плача, плача. За нея ще умра. Анелия, малката ми тя. Само за нея плача, плача. За нея ще умра. Имам, Боже, красиво момиче. Тя дадена ми от Бога. Имам, Боже, красиво момиче. Бог ми я е изпратил. Анелия, Боже, ще умра. Майчето дойде до мен с един телефон за снимки. За снимки. За да ви снимам гриночка. Само. Дайте на мен. Сега с тази ръка, където нямате номерче, хванете и така да се опъни кръчето. Точно. Да. А с тази облежете. Ето като е пръст. Така. Точно така. Готови сте? Един момент и да се поклаталича. Момент да сравним тук номерцата с вас заедно пак. Майчето и бабата да дойдат, чак не мога да кажа баба, че е много млада. Ма казвам вече. Ей тук застанете майче, само майчето да дойде тук. Ще ви давам вашето бебче. Не, само майчето. Доближи се към бебето, че не мога да ви взема. Да взема ли? Не. Мъкни му ръчичката, че се крие лицето. Готови сте. Ела ти баб. Ела ти майче. И нашата майче да дойде.
26 072, 26 072 и вашето. Да. Майчето ви да видите. Готови ли сте? Да. Запазете се сега на много хубаво вече. Къде ще ги слагате, не знам. Да не паднат по коридорите. Ами да, вече щем те разговани. Много ще плачеш. Добре, миличко, добре. Някъде така? Ами ще търпим за хубост, няма как. Да. Аз не желая да те разплаквам. Да. Виж колко внимателно, бавничко. Да. Всички бебите плачат, като ги разголваме. Всички. Ами да. Стряскат се от собствените движения на ръце и крака. Все едно, че ние попаднем от дърво. Такова чувство имат. Но междинно пространство. Всичко е наред, нали с изследването? Всичко с грешките и с документите е наред. Господи, какво класно. Да. Певица. Какво да направим? Рокичките са такива. Айде от тук да те снимат малко. Вие се снимайте, ако искате ви на ЖСМ. Там си Тук на бързичко. Вижте, че плачка. Така плачка всички да ви показахме. Добре, ниничко. Айде, още една поза дай тук, че нас беше след плачката. Пепел от роза. Да. Цвета. Нали така пеца? Да. Заедно там, където си пеете. Готови сме. Айде. Вече вън. Пред гостите. В количката, ако я слагате,
В столче има ли тук на столчето, като слагате задължително без това. Това се слага отгоре на столчето, да може да се вържи с пещи. Не, още не са не пристигнали, нито леглото, нито... Добре, само да знаете столчето без това. Ще пристигне след час и половина. Няма значение. Трябва яко да се задържите по време на движение. Да не се прескундите някъде от пътя с бебчето на ръка. Заповядайте, много да ви радвам. Държите ли яко? Как се чувствате? Прекрасно. Добре, айде. Ако искате, снимайте като подавам на бабата, по ритуал, като ритуал. Няма, мама. Мама, букета отвънка. Нищо, после. Може ли ги променя така? Отначало да. Добре. Отвънка. Ще бъде снимките отпред на зелената. Заповядайте. Дележката на изгод трябва да я дадем. Ако е дошла на мен, ако не е отгоре по делението. Дошла ли е? Благодаря много. Ето я бележката. Да. Добре. Всичко добро. Мерси. Ти живо и здраво. Твоите е по-хубава. Не е вярно. Тази чаничка на няма да правя близък контакт, защото много болести вируси има. По-добре е така, отдалечко да се равна. Айде, бабе. Няма, разбира се, че няма. Айде, заповядай. Ето е още едно от майките. Отпред по принцип трябва да пратим. Отпред на зелената. Няма как да стои. Те заедно с тях, с децата. Ай, всички да се направим една снимка. Живаде, Кеве, Всички имат още. Ама отпред ги правят снимките на красивото. Отпред има един зелен фон с треви. Да отидем оттам. Ама отвънка не. Ето тук, не чак отвънка. Тук в ляво. Тук в ляво. Да. Айде. Елати, сега там ще снимате всички. Не тук пред вратите на хора. Бабата. Ще може ли само за снимките? Тук ще се снимат за изписването. Защо да не е в коридора, ами да е? Не знам. То стига вече. Ай, готови? Айде тук. Готово? Нас не писати дом. Ай, снимай. Айде. Давай, докато стоят малките. Айде тук. Готово. Айде да не пречим. Забравила с обувки. Ела ми гледате. Айде, кой ще се Ами аз с пърсена. Ми гледате. Айде. Ама аз вършам. Дали не? Гоша, лачи, не. Къде ми гледате? Айде, Саша. Еми, айде, Саша. Бързо, чакайте. Гоша, седете. Ела при мене.
Айде тук. Готово? Ама ще направим още. Айде. Тук. Готово. Айде. И аз обичам промена. Да, бъде за паликулата. Знаеш ли какво? Майко, няма ли да почерпиш? Ще вкараш в Това ще е смай. Айде ли? Ела, иска само една снимка с теб. Дай на мен. Айде. Готово. Да, готова ли, майко? Да, минавай. Къде ще скараш времето? Ани, вънка е. Няма го чето в колата. Тук отпред. Не е ли отпред там? Не знам. Ами давай, през коридора е там отстрани да спи. Иди отиди. Де се светя? Майче, звъни на брат и кажи там среща да спре, да не е Линейките където са. линейките където са. Ама ние като излезем, той тогава ще накара Де ли? колата, да. Добре. Малката и ти. Ай, почерпи се, бабе, почерпи се. Почерпи и бебето. Почерпи и бебето. Ма тя е възстановена. Почерпи ли? Майка си почерпи. Не искам. Вземи да се разсладите малко. Айде. С него си мислиш да го едеш. Добре, прибери ги. Галине. Няма нищо. Тъй. Давай на колата да бъде. Айде. Айде. Ама- Че са ти те гола ли ще ти? Ма няма. Айде. Айде, как се една? Саша, айде почета. Айде. Саша, айде. Дали? Добре, мерси много. Не става. Горе. И цветята са вътре.
Дай на майка ти да отвори, да си да ти даде. И аз се включа. Добре. Да себе. Я видно. Чакай, няма да стане. Чакай, дай. Айде. Много трудно се познаят това. Айде. Айде, да Айде. помоля. Айде, бабинко. Айде. Айде, честито, баба, добре дошла. Ще си влез в твоята стая. Да, аз ти си влез в твоята стая, мамо, че и се стой с бебешето вътре. Дези, вътре, дези, дези. Да няма такова. Иду я да мина само чатичката, извинявай. Айде, прибирай лапите, ще не са. Айде, ви влез. Кой направи? Мами, махни кучето там. Айде, махай кучето там. Дези, Бързо бъди. ела моето момиченце. Майко, я си. Ела, да вижиш, Дези, Дези, Дези. Чакай, Да не стъпва на легло от кучето махни. Няма бе. Чакай, чичо. Изкарай. Малко, малко. Още не са дошли нито леглата, нито количките. Айде. Вземи си вечето. Къде ще сложиш сега, мамо? Слушай, докато дойде леглото. Някъде, не знам, ай там. Виж името. Опа. Не знам, студено ли е тук за беби? Ами... Да, сложа от страна. Не знам,